Ехо, здравейте! Искам да ви покажа апартамента. Почнахме да се нанасяме и да си слагаме кутиите, така че минем набързо да го видите. Това ни е входната врата. Тук влизаме, ето тук е една малка кутийка. Хоп, коридорчето ни. Сега тук има две стаи пред нас. Едната в ляво е хола, а в дясното е стаята на Захари. Отиваме първо хола, а тук още по-наляво. Реално са три разклонения. Нашата стая, нашата спалня най-вляво, средата хола и в дясно стаята на Захари. Отиваме първо в хола. Хоп, хоп, хоп. Ето това ни е хола. Ето. Ето тук имаме един огромен барплот. Това ни е кухнята. Печката, хладилника. Ето, гледка. Сан Франциско в дъното, в края. Тук си имаме гаричка, влакове. Тук е влак, ще взима Захари, за да ходи на работа. Ето града, виждате в далечината, това е финансовия сектор на Сан Франциско. Ние сме сравнително близо от там, но се вижда. Хоп. Ето тук пак. Ето това ни беше хола. Закарвам ви сега в нашата стая. Хоп. Тук ще имаме врата с перални сушилния. Лични наши, най-после. Ето нашата стая. Спалнята. Хоп, хоп, хоп. Влизаме. Това е помещението към килерчето. Ето. Ето ни е стаята. Не е много голяма, както виждате. Но си побереме леглото, разни шкафчета, неща. Ето това е големия килер, тук, който ще оптимизираме за дрехите. Бистра е много щастлива. Ето го. От тук отиваме глед към Сан Франциско. Това са Портеро Хилз в далечината. Хоп. Тук отиваме в нашата баня. Ето, така. Имаме си две мивки. Изненада. Две мивки. Кеф. Излизаме от тук. Хоп, хоп, хоп. Това ни беше. Ето ни е входната врата. Ето ни килерче, но малко за якетата и за обувките. Ето тук отиваме в банята на Захари. Той си е сам, има си една мивка. Идентични са ни баните. Хоп. И от тук отиваме в неговата стая. Хоп. Ето тук аз почнах да складирам кутиите и се сетих, че трябва да ви покажем, ако напълним цялата къща с кутии и с неща, няма да може да видите апартамент. Затова се сетих по средата и си казах да вземем. Ще направя видеото и после ще продължа с кутиите. Хоп, хоп, ето гледка на Захари. Финансовия сектор в Сан Франциско, небострагаците в далечината. Ето и килерчето на Захари. Той е малко по-малко от нас. Но той е все пак само един. И хубавото е, че си има 3 стени за неговите неща. И това е милички. Това ни е апартаментчето. Много е хубав, прекрасен е, на 18 етаж, с много хубава гледка. Града се вижда. Между другото, не мога да ви... Определено тук се вижда по-добре, отколкото излиза на апарата. Като дойдете, ще го видите. Много е хубав. И не изглежда толкова далече всъщност, колкото е. Може би от тук е на... Значи тези сгради, които виждате на посъркачета, това са може би 20 минути пеша. Може би 10 на блок. Да, близко. Целувам ви много, отивам да пренасям кутиите, че Бистра ме чака долу. Целувам ви много и до после. Чао!